Ох, нека си опечем това пиленце. Хрупкава кожица, сочно отвътре и с вкус на бира. Ако немате пиле, щото нощеска лисицата ги е удушила всичките у кокошарника си, хванете гълъба, дето ви цвъка по колата всека сутрин. Да знаете, че е в заговор с автомивката. За целта трябва това. Да го набучим на това. Но първо на нещастното кокошле трябва да му се случат някои неща. Айде! Внимателно отлепваме кожата от месото. Сигурно щеше да го е гадел, ако беше живо. Такъв му бил пилешкият късмет. Или аз, или лисицата. Напъхваме под кожата парчета масълце. Овкусяваме с чрън пиперец и сол. А така. Сега кръцваме тия сухожилия, щото така или иначе нема да му трябват повече. Настаняваме го удобно върху глиненият съд за набучване на пилета. В разтопено масълце добавяме червен пиперец. И за да се направим на културен щогоде, ще мъжем пилето с тая модерната силиконова четка. Режем си няколко картофа и си ги овкусяваме както си искаме, щото за нас нема правила. Наливаме бирата. Завивам го с фолио и айде опечката. По някое време го вадим и започват спа процедурите. Поливаме обилно със сушчето от бира и масло и се запича после без фолиото. Ей го на! С кеф да го разчекнеш. Вадете студената бира и го почвайте.